На 24 май празнуваме не просто празник, празнуваме духа на българския народ. Денят, в който почитаме буквите, знанието и хората, които ни дадоха писменост. Светите братя Кирил и Методий били мисионери от Солун. През 9 век те създали глаголицата, първата славянска азбука. С нея превели Библията и богослужебните книги на езика на народа. Така отворили пътя на славяните към образование, вяра и култура. След смъртта им, техните ученици намерили подслон в България. При цар Борис I и цар Симеон Велики тук се създава кирилицата – писменост, основана на делото на братята. България става първата държава, която приема и разпространява славянската писменост. Затова 24 май не е само ден на буквите. Това е денят на българската душевност, на духовното оцеляване, на училището, учителя, книгата, просветата. И днес, когато светът е пълен с шум и объркване, ще помниш ли силата на една буква, на една дума, на знанието, което прави човека свободен?